Фондация Имам си кошер. Скоро ги видяхме. Сега отправят ново предизвикателство към последователите си. Как ви се струва? Да си представим сега. Вместо саксия с петуни или там каквито и да са други цветя на терасата, да има съндъчи с пчелички. Що не, пък и двете. Значи ще имаме и петуни, ще имаме и съндъчи. Възможно ли е? Какви грижи изисква пчеларството в градски условия? Опасни ли са за съседите? Отговорите ги дава Габи Андреева в следващото видео. Отглеждането на пчели отдавна не е приоритет само на селските райони. Дори съществува мнение, че градските условия са по-подходящи за тази цел, заради по-високите температури, разнообразната растителност и липсата на пестициди. Преди 2 месеца Петър Петров поставя кошер от кенийски тип на балкона си в столичния квартал Манастирски ливади. За него пчеларството е поредното ново предизвикателство. Започнах преди 4 години с широко разпространените системи в България, Дадан Блат и Лангстрот. Пробвах ги, видях, че пчеларството е като един вид релаксация, както когато човек спортува или ходи на кино, на театър, откъсва се от ежедневните проблеми. И ми хареса и продължих да се занимавам. Съответно дойде въпрос как да запалим повече хора да се занимават с пчеларство. Наистина, когато е професионално, тогава се изискват ежедневни грижи. И така, търсейки варианти, стигнахме до кенийския кошер. Пробвахме системата, видяхме, че при нея не са необходими ежедневни грижи. На практика е достатъчно 3-4 пъти в годината човек да отвори кошера, да види какво става с пчелното семейство, да извади 2-3 пити с хубаво запечатан мед и това е. Този тип кошери не е традиционните за България Дадан Блат и Лангстрот, а кенийски тип кошер, който се различава по своята концепция. При него пчелното семейство се развива при симулация на естествени условия. Както са го правили преди 70 милиона години, така пчелите и днес могат сами да се развиват без намесата на хората и този кенийски кошер спомага за това нещо. Беше заселен с 2 пчелни семейства, които в момента се развиват чудесно. На практика за тези 2 месеца съм го отварил единствено от любопитство, без да има нужда реално да извършвам някакви манипулации вътре при пчелите. Нашата фондация се занимава с проблемите на пчелната популация. Ние наистина сме много загрижени, тъй като в световен мащаб пчелите за последните 5 години са намалели с 30%, включително и в България. Именно за това ние искаме на първо място да помогнем чисто физически с направата на колкото се може повече кошери. Това е част от проекта ни Имам си мечта, а именно населването на 1 милион кошера от фондация I Have a Bee. Освен това, ние планираме направата на мероприятия с деца в училища, в детски градини, за да може още от малки да ги запознаем с ползите от пчелите и това, че пчелите не са опасни, че пчелите са наши приятели. Пчелите са напълно съвместими с градска среда, затова има редица проекти, както в България, така и в чужбина, например в Бундестага, също в Брюксел, в парламента в Париж. Така че една от нашите цели е направата на градски пчелини, разполагане на кошерите на балконите, така че да покажем, да демонстрираме съвместимостта на пчелите с града. Съседите на Петър не просто приемат идеята, но и с охота я следват. Съседите го приеха доста добре. Дори те си взеха кошер. Не го инсталираха на терасата, защото тяхната е по-малка, но го заселиха в Смолян. Чрез тази инициатива искаме да покажем на хората, че пчелите са съвместими с градската среда, че не са опасни и че всеки, който има желание, може реално погледнато да се занимава с любителско пчеларство. И това е важно да го уточним, че става въпрос за любителско пчеларство. Трябва своевременно да се разширява гнездото на пчелите с добавянето на нови летви топ-барове, така наречени, върху които пчелите сами изграждат восъчните пити. Тук не е необходимо, както при другите системи кошери, да се слагат восъчни основи, върху които пчелите да надграждат, а пчелите вършат цялата работа сами. Именно оттам идват и по-ниските добиви, защото трябва да изграждат питите от самото начало. Може да се изкара мед, добивите са по-ниски, отколкото при професионалните системи, но и грижите са в пъти по-малко.
Добивът на мед от такъв кошер варира между 10 и 20 кг годишно. За последните няколко месеца имаме събрани около 20 ентусиаста, които поставиха кошери на техните балкони, тераси, дворове, покриви също така на жилищни сгради и практиката показва, че наистина пчелите много добре си съжителстват с техните съседи, хората. Ползите от пчелите са наистина сериозни. Представете си 2/3 от храната в супермаркета, 2/3 от храната, която слагате на масата всеки ден, да я няма, тъй като тя се дължи на опрашването от пчелите директно или индиректно. Свят без пчели значи свят без храна. Съществуването на човечеството зависи от съществуването на пчелите. Петър продължава да развива хобито си, като планира инсталирането на още няколко кошера на вилата си, с които да снабдява семейството си с истински пчелни продукти. Всеки желаещ да получи повече информация или да се включи в инициативата, може да го направи в сайта на I Have a Bee или на страницата им във Facebook.